Боже, вечни, който са прав, да разделяй ти да редил, на пъти да разри да връзка любовта, който са си висак и века, и си направил да следствие твоето обещание, и само в свите си твои ръби и явори жения. Опътвайки и усек добро дело, защото не усичай кроме Бог, и затова на Тебе сва отправен Отца и Сина и Святаго Духа, и ни приисто век и веков. Обручава се Божия раб Явор за мъж на миния Женя, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божия раб Явор за мъж на миния Женя, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Божия раб Явор за мъж на миния Женя, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията ревене жене за Божия раб Явор, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията ревене жене за Божия раб Явор, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията ревене жене за Божия раб Явор, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Святаго Духа, и ни приспи век и веков. Амин. Милостиво да се помолим. Господи, помилуй. Сами нас увеше и за спасението на нашите души. Дай Господа да се помолим. Господа да се помоли. Господи, помилуй. За Божиите ръби и явори жене, които съчетават и ден дръг за брашно щени, и за спасението е на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде благословен този брак, както он е в Кана Галилейска, Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да им се даде цяло мъдре, потото трябва за полза. Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да имат радостта да биде синове и дъщери. Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да им се дарят обичата и да прекарат безупречен живот. Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, в Твоята благодат. Да пречисти благословена, славна владица наш, Богородица Преснодева Мария, нека сами себе си един другиго и царя си живот на Христа Бога да даде. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и